Mira, kamak. Пораженчески слизаме от маршрута, тъй като заваля, затрещяха ни светкайци. И ние сме още в началото и с един рапел пускаме надолу. Намерихме един набит клин. Стар ръждив, обаче пък изглежда стабилен. И в момента Мира пускаме него. Надяваме се утре да е по-хубаво времето и да се пробваме пак. Маршрутът е много готин. И наистина е много приятен. Стигането до него е по-трудно, отколкото самото катерене. Браво, Мира! Браво! И какво? Ти сигурно не си планува да идваш и тук, ама... Ти сигурно не ти е и детска мечта да катериш този ръб.